Честита новата 2022 година, уважаеми зрители на телевизия Видин. Здраве, мир и любов във всеки дом. Честити отдавно ден и на празнуващите днес, а утре, вие от сега сте отново с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което ни гостува кмета на община Видин, доктор Цветан Ценков. Добре дошли. И добре заварили. Честити на вас, на нашите съграждани. Успешна нова година, много здраве и дай Боже, най-накрая и Видин, и България, и цялата общественост световна да излезе от тази COVID ситуация. Да дръгне дай Боже, малко, да. Дай Боже. По-добре, дай Боже. Да. Благодаря ви, че се съгласихте да ни гостувате в първото, да сте първият ни гост за тази година и да започваме, да не губим време. Защо казвате, че ми благодарите, че съм се съгласил. Аз винаги се съгласявам с медиите. Да, но особено днес, с местната телевизия. Днес програмата ви меко казано е натоварена и да, въпреки това отдалихте време. Вижте, богоявление, ама ние сме от народите, дето не много вече верват в Бога, е един специален празник. Не е само за йордановците, на които честита, за богомиловците, за йорданките и така нататък, но богоявление е един специален празник в християнството. Той е свързан, ако щете, с кръщенето, с кръщанетата, с връзката с водата и за това е толкова натоварен днес дена. Утре Иванов ден. Виждате, че тази плеяда от празници между 25-ти Рождество Христово и Иванов ден е наситена. Така че, дай Боже на всички наши съграждани, наистина от сърце много здраве и късмет, дай Боже Видин да излезе от тая най-тежка класация, защото тук съм ви приготвил една изненада на Националния институт по пазарна икономика, защото това, което са поместили на 9-12 е потресаващо за мен като кмет. Потресаващо. Твърда. Тук всичко, което излезе за област Видин, ми даде много сили да започна битката през новата година с новото правителство. Казвам битката, защото наистина и в понеделно и съм поканил, за което ще говорим всички народни представители, трябва специално отношение на централната власт към Видин. За ви прекъсна, ще си дойде време и за това. Да, поне, да се върнем на днешния празник Богоявление. Понеже сме от един край там, от един район, помните ли как се казваше, как го наричаха хората? Водици. Водици, да. Това е свързано с водата, води, с кръщанетата, да. И така. Не случайно се фърлят за кръста вътре във водата. Прераждането. И така, за река Йордан няма да говорим. Така. Нашите традиции се надявам наистина лека по лека да се възстановят, да се върнат. Те ги има, но хората не ги почитат достатъчно добре. Та гостувахте ни в края на юли миналата година и сега ще започна с последния въпрос, който ви го зададах тогава. С какво най-много се гордеете от постигнатото? Хайде да говорим през първите две години на 4-годишния мандат на местната власт. Първо, не може да не сте си направили... Този въпрос аз се чуда дали въобще да му отговарям, защото не е много разумно аз като кмет да говоря за това, какво сме успели да направим във Видин за последните две години. Ама но то му личи, според мен. Да, това го казвате вие и моите съграждани и това е отговора. Значи, това, което мога да кажа в едно изречение, е просто. Аз показах, че за две години в най-тежката криза на човечеството, не на региона, аз успех да променя Видин и това го твърда. Ето това ми е отговора. Добре. Онзи ден окончателно... Промяната е в много посоки. Ако щете, почвам от здравоопазването. Много активно през цялата COVID ситуация ръководството на болницата се бореше с тази ужасна пандемия. И трябваше някой да ѝ подаде ръка. Аз също мога да кажа, че съм помагал, като бех забранил на медиите въобще да отразят моето участие там. В COVID отделението, всичките тия дарителски кампании, които направихме с професор Джонов, нашия почетен гражданин от последния Димитров ден. Така че и даже миналия месец пристигна поредния тир с помощи.
Да не говоря нещо повече, което е много неприятно, че медиите централните не го отразиха. Ние направихме първата спогодба, може би в Европейския съюз, между два съседни региона на две съседни държави, да се подкрепят в името на пандемията и на здравоопазването, в името на опазването на здравето на хората. Да не говорим за подобряване на самата социално-битова среда в града, битката за работни места, за които ще говорим, т.е. промяната хората усещат и мен това ме радва. Това е отговорът. Тя е в много посоки. Не говоря и за европейските проекти, не говоря и за приключването на проектите, не говоря за тия, които те първо ще ги обсъждаме и сме ги подхванали. Много е важно Видин наистина да се върне на картата на България като един индустриален център, за да могат нашите съграждани да се завърнат от чужбина, да могат нашите деца да намерят добро препитание с добро заплащане във Видин. Защото ето този Национален статистически институт и Института по пазарна икономика казва, и за местните данъци, за които ще ме питате, да, и за инфраструктурата, и за пазара на труда, и за доходите и стандарт на живот, и за администрацията, и за инвестиции и икономика, че сме на последно место. Ние, само това искам да го чуят много добре моите съграждани, изоставаме с 49% от средно за страната. Това е наследството, което е в продължение на 30 години трупано във Видин. И резултатът днеска данните от Статистическия институт, че Видинска област е изоставаща. С най-малко население. Това, което аз мога да ви кажа, има една директива на Съвета на Европа под номер 2052 от 24 юни 88 година. Ето ги и писмата. Затова събирам и народните представители, за да им обърна внимание на чистата статистика. Ако те, като народни представители, аз като кмет, ни харесват това положение да остане и да не се обединим в името на Видин и просперитета и бъдещето на този край, няма лошо. Две години ще изтекат много бързо, ще мине този мандат, ще дойде другия мандат, може би друг кмет, това ще решат нашите съграждани, но аз искам промяна. Искам Видин наистина и затова съм написал писмо и до министър-председателя, и до министъра на финансите, ето ги писмата, и до президента на Република България, сега ще ги дам и на народните представители, обединение в името на Видин в три посоки. Първата е Видин наистина да бъде една от бъдещите индустриални зони, които правителството ще финансира по плана за устойчивост и развитие. Второто е капиталовите дейности, които се отделят за Видин, да се увеличат пропорционално спрямо европейската директива в бюджета на общината, да заложат толкова пари, колкото са нужни, да можем ние да си поддържаме селата и града. Виждате, че с едни 3 милиона ние успехме доста работи да асфалтираме и да направим. Точно това ще да ви попитам. И третото само да ви кажа, има така наречената държавно делегирана субсидия. Много хора ми обърнаха внимание и аз, независимо, че три пъти откакто съм кмет, дигнахме заплатите с по-малко на администрация, на служителите в общинската администрация, те остават най-ниски средно за страната. Това е неприемливо. И затова съм написал тези писма, с които искам промяна в финансирането на община Видин. Но най-важното е първото, за което ви казах, това е наистина Видин да открие работни места, да дойдат мощни инвеститори. Затова така работя максимално, много, бързо. Търся най-различни, не само политически лобита и индустриални, да привлечеме мощен инвеститор. И за Видахим мога да ви говоря, и за срещите ми с Шанхайската индустриална камера, и с агенцията по чуждестранни инвестиции, защото каквито и въпроси да ми зададете, хората питат едно. Така е. Ще има ли работни места? Ще имаме ли заплати, както ми обещава един инвеститор, който ще стъпи, може би, до март във Видин, 100 евро. Но аз не искам да говоря предварително, защото когато първата инвестиция е на един наш съгражданин, на Пламен от Команд, прави страхотна фабрика, какви неща се изписах.
негативни. Втората фабрика, знаете, на Сансит, която ще стане факт, може би, до септември-октомври, макар че изостават със строителството с около 2 месеца и то по причини, които са независещи от инвеститора, нито от общината, а от самия строител. Но там ще се открият няколко работни места. Ние бехме написали по 100, примерно, са 200. Ма това са 200 семейства. Много е малко. Да, малко е, ама е нещо. И винаги дава такъв хора, които никога нищо не са направили. И това е много обидно. Вие ми казахте за първи път такава амбициозна програма по асфалтиране на 20 улици, над 50 междублокови пространства в кварталите, алеите на градската градина Владики на Бахча, част от уличната мрежа на няколко селища, 7 селища от общината, за близо 3 милиона лева. Ще успее ли общината да във връзка с това, което говорихте до сега, ще успее ли общината да надскочи тази висока летва в това отношение и през следващата година? Вижте, амбицията е точно такава. Първо, ние като общество трябва да си повярваме, че наистина живееме в един старопрестолен, фантастичен исторически град на Дунава и, както е казал Хемингуей, където има вода, има живот. Той може би е перефразирал някой от старите мислители, или гръцки, или римски, но това е факт. Така че аз сметам, че ние ще прескочиме тая летва и наистина Видин ще тръгне така по-смело напред, но за това трябват две неща, пак ще кажа. Едното е политическо лоби, затова съм поканил всичките политически представители и от БСП, и от ГЕРБ, и от другите две нови политически формации, като има такъв народ и промяната продължава, с цел да се обединиме и да направим една декларация и да я поместиме, че ще работиме в името на този град. Този див балкански конфронтизъм, който се заражда и във Видин в момента, в Общинския съвет, на мен лично не ми харесва. Аз не съм кмета на нито една политическа формация. Мен са ми издигнали над 7 формации в център дясното пространство. ГЕРБ също ме подкрепиха в в началото на мандата и не знам по какви причини не им харесва, че подкрепих президента Радев. Дори, пак ще кажа, много обидно много хора от моите съграждани, които хал-хабер си немат и представа от нещата, да ми говорят, че съм бил с Гербер, па после съм бил от БСП, па не знам си какво, няма такова нещо. Кмета на Видин трябва да е ясно, че е на всички граждани и аз искам да работя с всички политически... И да сте в диалог с всички... Абсолютно. Аз не се изживявам като някаква политическа креатура, казвам го за пореден път. И да престанат да говорят всекакви простоти по моя адрес, защото не е така. А и засих ли си вече да ви върна в реалността? Върнете ме. В какви... Вече какви дългове и санкции наследихте от предишното управление? Как планирате да бъдат погасени? И очаквате ли още изненади в тази посока? Не дай Боже. Аз ще ви кажа нещо повече. Най-големите задължения... Добре, да почнем от задълженията по оперативна програма Околна среда. Дори аз от трибуната на Общинския съвет... Наистина много изненадан от поведението на стария кмет Огнян Ценков. Дори му казах, че неговата наглост няма граници. Защото в първия период, когато е бил кмет Герго Гергов, този проект започва от времето на Румен Видов. И ние до 31 2021 година декември трябваше да го приключиме. Тая сага, както аз се наричам, по оперативна програма Околна среда и води, пречиствателна станция Видин трябваше да се приключи. Нещо повече, те са изхарчили дори парите от ДДС. И ние не трябваше да преведеме спешно 1 670 000 лева на строителната фирма изпълнител и, разбира се, на надзорната фирма. Не искам да влизам подробности, слава на Бога, общинските съветници разбраха как тези хора, които в кавички много обичат Видин,
набутваха общинския съвет да не вземе едно решение, да изтеглим един краткосрочен за 7 втория път се случи. Не искам да го чуете. Да. Ако ние не бехме направили това нещо и не си бехме внесли парите на изпълнител, както е по проекта, ние щехме да получиме санкция от 18 милиона. Ето това са тия, които обичат Видин. Това са тия, които се опитват да манипулират общественото мнение и да говорят как ние взимаме едни кредити, да, ние ги взимаме, защото некой преди мен, преди моето управление, си не е платил сметките. Не си е платил сметките. И част от парите, ние все още водим и едно дело, което при втория етап на проекта, имаме наложена санкция от 4 милиона и половина. Сега, какво ще се случи? Простички неща. Първо ще ви кажа следното нещо. Ние там с Министерството на финансите ще седнеме, ще измислиме вариантите, при които може общината да поеме тоя дълг, защото това, пак ще кажа, не може да се поеме само от община Видин, която и без това е натисната и е на дъното не на България, а на целия Европейски съюз. И затова тия директиви са измислени още 88 година, за да подкрепят такива общини. На нас, централната власт, независимо коя, в момента управлява едно мнозинство, може би след 2 години ще управлява или 4 години друго мнозинство, трябва да се подкрепят такива региони. Затова комплексът от мерки е много, много обхватен. Аз мога да ви говоря на тази тема. Почваме от пътната инфраструктура, развитието на по Дунавската стратегия и по коридор номер 4 на коридора, който касае Дунава, развитието на въздушния ни транспорт. Ще влезе ли Аджиба летище Видин в националната въздушна стратегия? Тоест много са нещата, преди ние да можем наистина да кажем на хората, които биха искали да инвестират в южна промишлена зона, има интереси. Говоря за Видахим. Дали правителството ще намери сили наистина да сложи Северна България на картата за развитие? До сега всичките индустриални зони, всичките магистрали, всичките неща, които се праха в Южна България. И това е обективен факт. Ако не бехме дигнали при 5 години протестите, понеже да се започне и път. Протестът е дигнат от Едини за промяна, но аз подписах първото писмо. Това е историческия факт. Понеже имаш упреци, че виждате ли, некой го е дигнал, не. Дигнаха го всичките мои приятели и колеги от Едини за промяна, които ни пукаше за Видин много и са ни пука. Видин е нашето родно място. Как не мога да разберат някои хора, че не трябва да се слага на картата на конфронтацията, включително и политическата, родното място, родната къща, родният дом. Това е Видин за мен. Това е и за моите съграждани. И още един такъв малко деликатен въпрос. За утре е насрочено извънредното заседание на Общински съвет за приемане на план сметката за извършване отношение на услугите, събиране, транспортиране, третиране, съоръжение, инсталации на бидовите отпадъци и така, поддържане на чистотата в града. Няма да ви попитам какво предполагате, че ще се случи утре, но ще ви помоля да се мотивирате. Защо се налага това увеличение и в какво би инвестирала общината с допълнителните средства, които евентуално би събрала от тези увеличени, айде ще ги обобща, местни данъци и такси. Вижте, още в залата на предишната сесия на Общинския съвет се постави въпроса защо Общинския съвет гласува създаването, примерно, на едно общинско предприятие комунално по чистота и озеленяване. Ние там сме ги обединили, нали? Да. Чистотата и озеленяването беха отделни две външни услуги, сега са обединени в едно. В които, я припомнете, колко пари плащаше общината годишно за тези две услуги. Само ще ви кажа нещо, понеже това е втори въпрос, който за. Значи, първи въпрос е, защо и беше нужно на община Видин да си направи собствено предприятие? Да поеме тая дейност. Най-логичният извод е следния. Първо, общината ще спестява пари. Ще ви кажа и колко са. След една секунда. Но ние създаваме над 200 работни места. Това е едно предприятие.
Защо не искаме да пипнеме план-сметката? Вижте какво пише Института по пазарна икономика. Това дава от така обяснение за всичко. Местни данъци в община Видин и област Видин. Видин е областта с най-ниския усреднен размер на разглежданите местни данъци за 2021 година. Не искам да влизам в подробности. Само ще кажа, когато ние искаме от министъра на финансите, който и да е той, да ни дигне държавната субсидия, да ни дигне, примерно, капиталовите разходи, той ви пита, вие какво сте направили? Тоест, вие отидете в банката и искате пари, ама банката ви пита, вие с какво можете да ги обезпечите? Та, извода е следния и сега ще ви кажа. Ние за първата година имаме няколко стотин хиляди лева по-малко разходи, при условие, че над 6 милиона тона отпадъци сме събрали повече. Много хора знаят как квартал по квартал, т.е. целият град знае, ние минахме и почистихме в предишните две години. И тонове шума, тонове растителност сме изхвърлили. Нещо повече ще ви кажа. Първо, ние дължиме едни доста сериозни милиони на РИОСВ Монтана като задължения по таксите, които касаят сметището. Второ, ние тази година си подготвихме и сега пускаме поръчката без подсигурено финансиране за сепарация и компостация, което ще ни даде шанс да изваждаме пари от сметището. Трето, в понеделник имам последна среща с фирмата, която ни даваше кофите, защото ние вече си направихме проект за умни кофи, т.е. да не върват камионите да събират отпадъците от кофите, без кофата да е пълна, а когато датчиците, електроните покажат, че кофата е пълна, камиона минава и го прибира. И тази актуализация касае много неща. Това предприятие, което ние сме създали, има за цел да направи Видин много по-чист град, много по-европейски изглеждащ и, разбира се, да го направим и много по-красив през озеленяването. Питам ви, харесва ли ви зелената зона зад паметника Христо Ботев? Харесва ли ви зелената зона по Панония? Аз ви питам. Питам и моите съграждани. Изключвам факта за тези недобросъвестни и лоши хора, които ходят да късат това, което ние садиме и да го крадат. Но въпреки това, аз пак ще кажа на моите съграждани, всичките тези процеси, като актуализацията на данъците, които не беха актуализирани от 2008 година, и пак ще кажа, че са на най-ниската ставка от съседните нам общини, да не говоря за Монтана и за големите, но сега ще си направим така, защото аз като кмет искам наистина ние да участваме активно в процеса на подмяна визията на общината. И се сещам нещо да ви кажа, което е не смешно, тъжно. Онзи ден отивам и оставам нещо на автомивката при Ангел и върва пеша към общината. Това е рано сутринта, в 8, да кажем, часа. И изведнъж виждам, че моите колеги, за които сме говорили много от чистотата и озеленяването, да отидат да очистят оная джунгъл около паметника на двама велики турски дарители, които са дарили видинската... Правят читалище Шевка, точно така. И там е паметника. И даряват цялото си имущество, земи. И там е паметника и на Осман Пазвантоглу, с който толкова много ние не само се славиме, и много от нас знаят значимостта на тази историческа личност. Но, както си върва и така си мислех за нещо, виждам едно младо момче с една турбичка буклук, и тък му замехна да я метне в дупката, която стои, която е частна собственост. Ние точно преди два дена там бехме изчистили. Тоест, какво се опитвам да кажа? Хайде, моите съграждани, да престанат само да критикуват. Хайде да започнат малко и те да се грижат за интериора, средата около себе си. Хайде да не е толкова виновен винаги кмета. Дайте да се замислиме, искаме ли като общество да сме малко по-обединени, малко по-добри и да се опитаме, защото днес е богоявление, затова така говоря. Не можем да продължаваме с този негативизъм и с тая лошотия. Не можем.
Това е моя крайен извод. Затова призовавам всички мои съграждани. Разберете, че вдигането на таксите, на данъците, план сметките за чистотата, те имат само една единствена цел. Не да вземат 8 стотинки или 1 лев от вашия бюджет на месец, защото толкова е горе-долу, размера, просто ми излезе думата, размера на това, което те ще трябва да платят за недвижимата, движимата си собственост или за селската си собственост. Не можем ние да взимаме, примерно, 2 лева от един селски имот за чистота, а да харчиме много-много пъти повече, защото в тия села хората и кумулират повече отпадък от растителността и от всичко. Така че ние се подготвяме като община и като общество да живеем малко по-нормално и добре. Сега ще си сменим кофите другия месец най-късно, ще почнат да идват новите кофи, сепарацията и компостацията ще ни стане факт, а тия боричкания дали утре нещо ще мине или не, те са политически. И те нямат кой знае какво отношение към мене. Аз дори се гордея, че съм подкрепил един достоен българин, какъвто е българският президент. И не съм фурнаджийска лопата, както се опитват да ми изкарат някои хора. Добре, де. Имате ли обяснение лично за себе си? Защо се разклати подкрепящото ви монолитно, би го казал, не само ваше, а на вашия екип мнозинство в Общинския съвет? И очаквате ли да се възстанови конструктивния, нормалния диалог между изпълнителната власт и Общинския съвет? Не само това, аз водя активни разговори с хората в Общинския съвет от БСП и ги призовавам за едно обединение в името на Видин. Ако некои от общинските съветници, изключвам там двама-трима, които с тях няма как се разбере, защото това е техна, как да кажа? Така, да не го коментираме. Психопатия е думата. Истината е, че ако някой може да докаже, че аз съм направил нещо нередно, нещо неправилно, извършил съм някакви корупционни примерно неща, да дойдат да кажат. Аз съм първият човек, който веднага ще си тръгне. Веднага. Аз нямам потребност да съсипвам личния си живот и здравето си в името народния град, когато има такъв негативизъм. Напротив, аз ги призовавам и в понеделник го правя през народните представители, на принципна основа ние да се обединим в името на Видин. Айде стига сме се държали като балканци. Как е възможно? Всички даваха за пример Германия, как се обединяват леви и десни в името на Германия. Ние не можем да се обединим в името на Видин. Значи Видин е на най-ниската ставка, на най-ниското ниво за развитие в страната и в Европа. Ние не можем да се променим. Аз ще ви кажа, освен че искам промените, които народните представители трябва да издействат пред министър-председател. Аз съм ги написал писмата, ето ги пред вас, изведени, внесени. Още съм ги внесал на 21.12. Бързам, за да може да влезат в бюджета за следващата година. Нещо повече. Аз ще призова в понеделник те да променят статута на Видин. За мен е много незнайно защо една стара столица на България не е в този тип градове, които по конституция, по закон имат специален статут. Значи там е Велико Търново, там е дори Пловдив, който не е бил столица. Никога. На България, а Видин го няма. И сега ще ги призова това да се случи. Има и много добри неща, които следват след това нещо. Това е техната задача. Ние затова сме ги пратили там. Местната власт да им подава възможности за реализация на проекти, на всичко, с цел Видин да се подобрява. Това е моята цел. А тия спекулации, как аз искам да взема някакви, да им дигна данъците, няма нищо общо, защото, вижте, статистиката е точна наука. На мене като момент на Махич не ми харесва да сме на това ниво. И ще направя всичко възможно, не само Видин да подскочи над летвата, а и наистина да се превърне в перлата на Дунава, колкото и да ги дразни някои лоши хора, тая моя констатация. Или, или мечта. Айде тая така, мечта. Ма Видин е перла. Това е верно. Вижте как изглежда този град. Вижте градините. Вижте замък. Вижте Шарампоя, който толкова много приказки си изприказвах. Ама част наистина от битката с комарите и Шарампоя, когато няма растителност, и той беше обрасъл целия град.
Беше една от джунгла. Аз във видата, като отидох да видя уния над 20 камари с шума, а сега вече имаме и дробилки, две. Едната е голема, за над 30 см и дънери. Всичко това се дроби и се фърга в градините. Направихме вече и капковото напояване. Много неща ще се променят. Аз твърда и с синегогата, която ще пуснем до година, т.е. тая година, пуска я некъде около Димитров ден, че Видин наистина ще заприлича на един европейски град, какъвто си е. Вие го казахте на няколко пъти, но пак ще ви помоля конкретно да се спреме. Усеща ли се вече ефектът от създаването на новите общински предприятия? По чистота, озеленяване, охрана, поддържане на осветлението в сферата на образованието и социалните услуги. И какви стъпки планирате, вие споменахте кофите, да добавите, да допълните за развитието на общинската фирма под чистота, пък защо не и по озеленяване? Вижте, аз бих ви отговорил двояко. Тие кофите двояко. За съдовете са нека все още да кажат, нека хората да кажат, кога са виждали в 6 часа да се чисти града сутринта. Даже моята мечта е през нощта да го чистиме, както е в Западна Европа. През лятото имаше и по-рано, да, от 6 часа. През нощта. От 12 часа почва да работя, до 6 часа, когато хората спят, всичко се променя. Така в много европейски страни. Моята мечта е наистина да се почнем да си озеленяваме града и тия зони, даже сега сме заложили много детски площадки, много неща, които да променят цялостната визия на града. Много наши съграждани искат да оправяме спортното игрище зад Лукойл. Аз искам не само него и целия стадион. Съм го заложил да искам пари. Не може един стадион на 80 години да остане в това положение. Един от най-хубавите с... И само ще вметна. Аз, според много хора, бех противник на развитието на спорта. Да, ама не. Както каже един български професор. Истината е следната. Аз съм човека, който спря крадулците в спорта. Както щете ме разбирайте. Виждате ли, че сега в момента видинския футболен отбор при едни не много променени условия, но коректни условия, вече е на първо место в групата си, ако не беше там, не отишъл. Ако беше отишъл на тая среща, предпоследната мисла, в онова село, дето ги заплашва да ги прибият, момчета щяха са първи в групата. Нещо повече. Въведох механизъм, при който всеки футболен клуб трябва задължително да е регистриран в Министерството на младежта и спорта. Задължително. И тогава ще го финансираме. А не като Жико Моторспорт, които от 18-та година не искат да се регистрират, искат да им дадем 30 или 40 хиляди лева за ралито. Няма как да стане. Когато ти си нелегитимен, няма да бъдеш финансиран. Аз въвел договори за финансова подкрепа. Нещо повече ще ви кажа. Инициирах през последния секретар на Министерството на младежта и спорта да се замислят. Както на времето аз съм един от хората, които направиха държавно делегираната субсидия за инвитро оплождането, за детското здравоопазване в училищата. Там са 35 милиона, примерно, за всички училища да имат по един фелшер, медицинска сестра, здравница, която да наблюдава нашите деца. Извън обсега на джипитата. Тоест, накара ги да се замислят дали не е разумно всичките тези 35 региона в страната, под 30 клуба в регион, прави 900 човека, да им дадат държавно делегирана заплата. Тоест, вие сте треньор по футбол, по баскетбол, по гребане, да имате държавна заплата. Ако клуба е регистриран и... по съответните закони. И се надявам това да се случи. Аз съм си така подал заявката за среща с новия министър, защото ако това успеем да направим, ние ще успеем да вържеме връзката между директорите на училищата, учителите по физкултура и треньорите. Тоест, те ще бъдат независими като отделни лица финансово, но ще работят в една и съща
посока масов спорт и развитие на деца, които ще дадат национално престижен спорт. Такива имаме в волейбол в един, две деца. Или три, ако не се лъжа. Така са нашите гребци. Така са нашите лекоатлети, знаете. Ето ви и футбола. Искам баскетбола да се възстанови. Даже имам среща с група млади, прекрасни наши деца, които работят в Англия, искат да се върнат. Искат да го възстановят. Но там има някакви тринета, които са си на клуба. Това кмета не го вълнува. Това е работа на клуба. Те са неправителствени организации по смисъла на закона и са частни. Те не са общински. Какво се опитам да ви кажа? През тия две години аз видях, че най-важното нещо за Видин е средата, в която живееме. Второто най-важно нещо е работната среда. Трябва да има нови разкрити работни места. Трябва Видин наистина да се върне в градовете, в които се развиват модерни индустриални зони. Ние сме, както обичам да казвам, пъпа на Балканите. Ние сме на двата коридора. Национално престъпление, че толкова години някой не се сети да направи коридор номер 4. Това е единствения, може би, европейски коридор, който е изток, запад, юг, север. Той върви през Видин. Да не говоря за коридор номер 7 Дунава. Кажете ми, коя държава по дунавските държави няма собствен транспорт там? Аз това щех да ви питам. Аз съм го проверил, аз ви питам вас. Идея? И как ще съм се отказал? Даже сега съм поканил, написали сме писмата, лично да дойде министър на транспорта. Той е от Русе. Аз ще го питам, как мога да ви дойде на гости или вие на мен? Не, как може да се пътува от Видин, да се стигне, примерно, до Свищов? Аз обичам да говоря много остро, но ви казвам, наистина това е национално престъпление. Ти да не използваш тези природни дадености. На времето нашите баби, дедовци са ходили по Европа през Дунава. Изнасяли са продукцията си през Дунава. И на дунавските градове по архитектурата им личи, че са дунавски градове. И за това и са имали връзка аз като кмет, това е второто нещо. Третото нещо. Ние трябва да върнем Видин в градовете с историческа значимост за страната. Защото наскоро ми попадна една книга и ми я подариха алманах на българската история. Писан от едни второразрядни историци, ги наричам аз. Написали са, че цар Иван Шишман, търновският цар. Това обидно. Знаете ли, че северозапада за България стига до Белград? Да. И до Ниш. И всичко това нещо некой безпаметно се опитва да манипулира. Не знам дали е геополитика, но аз като кмет няма да остава така нещата. Видин не е Монтана. Видин не е и Враца. Ако щете, не е и Плевен. Видин е старопрестолния град. И това трябва много добре да го чуят в София, включително и нашите народни представители. Те трябва да говорят за Видин с уважение и преклонение. Понеже заговорихте за история, старши добава плановете на екипа ви за, в областта на туризма. Продължи ли общината да подпомага археологическите разкопки в античния град Бонония? Не само това. И мислите ли да социализирате тези обекти с цел създаване на един туристически продукт. Много добре го казахте. Зададах ви от този въпрос. По повод два пъти ни гостове архитект Здравко Димитров. Тук аз съм меко казано впечатлен от... Това е страхота. От този така. Човек и специалист да. И колко много е влюбен във Видин и колко много... Не само той. Това е парадокса. Ние си мразиме града, голема част от нас, а хората, които идват за първ път в този град, са възхитени. Сега ще ви кажа, аз вчера, т.е. понеже не ми остава много време, използвах много срещи на проект точно преди нова година във връзка с бюджета и с бъдещето на Видин. И имах и среща с Фондация Америка за България. Много бех впечатлен от техната инициатива Музейко България. Те имат невероятни възможности и вчера...
Дойдоха трима човека от Фондация Америка за България с цел да говорим за музеите на Видин, за бъдещия музей, синегогата, нали, Жул Паскин. И се родиха да погледнат градските стени и цялата тая история, която има, да не дадат идеи. Те имат... Първо, бех безкрайно впечатлен, че и тримата представители са с видински корени. Даже едното от момичетата има двама дедовци преди 9-ти и след 9-ти непосредствено, там около септември 44-та година, кметове на Видин. И аз им казах, за мен е не само, че е удоволствие, че сте с корени от този край, а знам, че вие гледате на Видин със сърце, защото това ви е родното място. И там се роди следната идея. Има подготвени фирми, защото наистина на общинската администрация не е по силите да създаде такъв продукт. О, разбира се. Почваме от Здравко Димитров. Доцент Здравко Димитров е наистина един изключителен български учен. Аз му викам Индиана Джонс, даже съм му обещал тая година за разкопките да му подаря една шапка и един бич. Нали, това е на шега, разбира се, но той наистина е уникален, много харесва Видин, не само той и екипа му, и сме си дали така, поставили сме си за цел да натискаме това правителство и следващите всека година да отделят една мижава сума от половин милион. По 250 за бонони и рецерия, защото те върват ръка за ръка. Да, да. Така, въпрос е, през римската епоха и да стигнем до съвремието, да се опитаме тази историческа даденост да облечеме в един продукт. Вчера, когато говорихме с експертите от Фондация Америка за България, даже говорихме с тази агенция, която е разработила Пловдив, Несебър и други части на България и работят в европейски мащаб, да ни дойдат първо на гости, да огледаме нещата и да създадеме следните неща. През телефона си купуваш билет, т.е. свиваме корупцията до минимум. Обединяваме значимостта на това, което презентират нашите музеи. Те са няколко. От Конака до Баба Вида. През Кръстатата казарма, през това, което ще създаде Жул Паскин. Т.е. ти да получиш един билет, т.е. първо ще имаш един билет. Второ, да се разработят на няколко езика презентирането и няколко маршрута. Едните ще залегнат на римската епоха, другите ще залегнат на турската епоха, третите ще бъдат общи, ще има и кулинарни, ще има няколко проекта, които ще ги обединяват това, че вие като си ги купите, цялата презентация ще ви е в телефона с приложение. Тоест няма да ви е нужен екскурзовод, независимо на какъв език, дори и на китайски ще го направим. Аз много се надявам, защото имах невероятна среща с китайците от Шанхайската индустриална зона. Надявам се още март месец да така видим да се заговори по-значимо за него. Така че виждате, че и в тая посока се работи много сериозно и се надявам до средата на летото ние да имаме някакъв полупродукт. Нещо повече. Този туристически продукт трябва да се обвърже и с културния календар на общината. Когато аз им говорех вчера, че Видин има потенциала да се превърне в един от бъдещите фестивални центрове на Балканите, имах предвид връзката му с Сърбия и с Румъния. Тя е съвсем естествена. Така че по всички тия въпроси, за които сме си говорили преди, общината мисли, аз не съм много, как да кажа, статичен кмет, обичам много да настъпвам, дори си спомняме един така доста сериозен казус от вчера, който го решихме по най-бързия начин, но той пак касае развитието на Видин. Видин трябва да се върне на картата на България и от това зависи от всеки един от нас. Това е крайния извод. Не зависи само от кмета. Идеята ви за продължаване на тия транспортни коридори, вече говорихте за тези друнските градове, както и номиналните извори на Слънотрън, на Алботин и Видин.
И нещо ми минава през ум да ви питам, като говорите за всичко това, необходима ли е държавна помощ, централна помощ, да се подпомогне така на община, че тя да създаде едни с цялата им инфраструктура, едни терени, върху които може да предложи. Точно така, на бъдещите инвеститори. Това е целта. Но нека да се върнем на нещо, което... Видя се свободна безбитна зона или както се нарича сега там. Вие зачекнахте две много важни неща. По така наречената зелена сделка и екологията, ние освен сепарациите, компостацията, новите кофи, умните кофи, цялото това нещо, което го има на 2-3 места в България и на много в Европа, се стремиме да си купиме и примерно 10, 20, 25 местни електрически автобусчета. Ние имаме една държавна субсидия около 300 000 лева годишно и сега си изграждаме 3 електрически станции за зареждане. Не знам дали знаете, има решение на Общински съвет. В момента сме в проектиране, изграждане на възлови места. Ако си вземем тия 30, ние ще си пуснем 3 електрически автобусчета из цялата градска среда, примерно от селището и Видахим до Панония, да се движи, другото да върви през Кумбаир, третото да върви до Бояно-Махла и така. А всичките села всеки ден да бъдат посещавани от такива автобусчета. Защото хората имат нужда от тая свързаност. Една баба, един човек, който живее в което и да е село наоколо, той не може да стигне до Видин. И се оправят с частни коли, така, с каквото... Да, заради ковида транспортните фирми отказват дори да участват в търговете за обслужване на тия села. Така че това е първото нещо. Второто. Искам да пуснем примерно 10 рикши из градината. Рикши. Вие си седате с ваш приятел, с ваше семейство. Возите се, гледате тая красота, която и я имаме. Ние не сме я създали. Тя е създадена от нашите предци. И от природата, и от мястото, в което е създаден този град. Искам да вземеме, и това сега ще го заложим в бюджета за тая година, едно малко влакче, и да направим наистина Видинската градина атракцион. Много хора ме срещат и ми казват, добре, де, защо по празниците града се пълни от нашите деца, от нашите близки, от нашите гости, а ние това не го популяризираме. По фестивалите вижте какво стана за 2 години. Международния фолклорен фестивал е емблематичен за страната. Виждате какво успехме да направим през културния институт, ама не влизам в подробности. С Дейвид Славчев на театъра успяхме да размърдаме взаимоотношенията театър-читалища и те да посещават селата. Тоест, много работа ни чака. И когато хората викат, абе, значи това абе ги каса и тех, тия дето го казват абе, нищо не се прави. Елате, заповядайте и помогнете, напрете го вие. Видин има нужда от подкрепата на всеки. А това, което вие няколко пъти го споменахте, че ще ангажирате и предстои срещи с нашите... За минералните извори, забравих да ви кажа. Да, извинявайте. Сега, госпожа Кирова с Иво Атанасов от различните партии, те се събраха, направихме една среща. Аз на 12-ти съм в София при госпожа Цвети Лукарска. Това е председател на Асоциацията на водите. Ще има голема среща в Софийска община. Ние с отдела ни по екология вече сме извадили скиците, които миналата година успяхме да отредиме на трите извора. На Албутин, т.е. на Градец, на Слънотръна и на Видин. В момента около 70 000 лева ще излезе проектирането на трите сондажа. Тоест, група специалисти от няколко специалности проектират точно какво трябва да се случи. С тия проекти, ние ще го направим с общински пари, в понеделник и тази тема ще я разискваме, трябва ние до някъде март месец
да сме готови с тия проекти и тогава вече са на ход нашите народни избраници. Ще дадеме на госпожа Кирова, ще дадеме възможност на Филип Попов, на Иво Атанасов и на Пепи да тръгнат на битката с Министерството на околната среда и водите и с фонда, който около 70 милиона евро мисля, че в Министерството за възстановяването на нови минерални извори в България. И в този смисъл, когато ние ги добиеме, концесията вече ще си бъде общинска. С това съм абсолютно съгласен с народните представители, но ние като община имахме и втори вариант. Да пуснем концесията без да сме добили водата, па вече концесионера да си я добива, но това не е много правилно. И съм съгласен с тях, така че и по тая тема сме напреднали. Надявам се до края на годината този път да е извървян и да имаме и сондажите. Надявам се. Но разберете, след като станат проектите, се внасят в басейнова дирекция в Плевен. Там ще ни отнеме може би месец време. Горе-долу в ранна пролет трябва да сме готови. Както и с заложените, сега съм им казал, всичко, което трябва да се прави като капиталови, значи баластрирания по селата, особено новоселци е катастрофа. Имаме и други села, в които не е пипано с години. Ние сега да ги подготвиме документите, да извършиме тръжните процедури без подсигурено финансиране. И ако, дай Боже, ни подсигурят средствата, веднага да почнем да действаме. Аз не искам да спирам този процес. Искам града ни и селата ни да се променят. Искам да са свързани с електрически автобусчета. Откъде ще намериме парите за този проект, защото ще ви кажа още нещо. За да не се спекулира, пак ще кажа от разни хора, които много в кавички обичат Видин и които са злонамерени и лоши и които говорят постоянно срещу Видин, аз искам ние да ги заложиме тия средства, да ги гласува Общинския съвет като краткосрочен заем. Има създаден механизъм от държавата през фонд ФЛАК или през фонда за градско развитие, ние да изтегнем тия 10, 12, 15 милиона. И когато ние направим проектите, както е с синегогата, ние сега ще изтегнем кредита, ще платиме на изпълнителя, след това ще дойде управляващи орган, ще направи оценка след приемането и ще ни върне парите. Възстанови парите. Тоест да не се спекулира с това, че виждате ли, кмета иска да изтегли отново едни 15-20 милиона. Искам само подмяната на лето осветлението, за което не говорихме, а ние сме готови там, с цялостния проект, е горе-долу за всичките 33 села, плюс града ни. И тогава ще бъде вау, защото аз съм им казал специално внимание да обърнат на историческите дадености. Капиите, градската стена, Баба Вида, цялата градска стена около Дунава трябва като се движат корабите да виждат тази красота. Да я виждат. Да я виждат. Тя ни струва някъде около 8 милиона. И ние тия пари ще ги вземе най-вероятно като кредит, ще го изпълниме тая година и си върнеме парите. През държавата. Така че на нас държавата ни е крайно необходима. И когато аз приех подкрепата на ГЕРБ, естествено, че то е свързано за благото на Видин. Те всичките са приятели, всичките са достойни видинчани и тая цялата политиканщина на мен не ми харесва, в която влизаме в момента. В тия дни. И то заради държавния глава. Моето уважение към всеки един от нас и към всеки един от тях, но не може един българин да има такова отношение към държавния глава. Който и да е той. Сега е Румен Радев. Така. Не може. Ние трябва да имаме респект пред институциите, респект пред достойните българи. Ще се справим ли с тая надигаща се в момента поредна пандемична вълна? Разбира се. Сега, това, готова което ли общината? Аз ви казах, готова, в самото начало, ние не сме спряли да подкрепяме болницата във Видин. Направихме и това с тази международна между общините и болниците спогодба с Румъния. За да можем да си подсигурим липсващи ни специалисти. Аз лично сметам, че
екипа е доста претоварен на болницата. Аз не искам да казвам нищо повече, защото съм в постоянен контакт с всичките ми колеги и с доктор Найденов, и с доктор Миланов, и с доктор Томов. Абе, да не ги реда са всичките, са страхотни хора и се опитвам да ги подкрепям дори лично. Не казвам как, защото не искам от това да произлизат някакви новини или не искам да си правя никакъв пиар. Колегите много добре знаят кмета какво прави за тех. И самия факт, че успяхме толкова много да променим средата, в която се намират, сметам, че ако няма някакви липси, например, на фраксипарин, на медикаменти, които са крайно нужни, и това е голямото ми притеснение, защото сега в аптечната мрежа липсват доста. Наскоро ми се убежда близък приятел, там търсих фраксипарин. Аз не съм спрел 2 години да работя като лекар във всяка свободна минута, който и да ми се обадил. За каквото и да било. Много упреци, даже така се накарах на една близка жена. Ама никой не е отишъл да види близки. Ама те има видеонаблюдение, има камери. Знаете, тая простотия, дето я пуснаха хора, злонамерени. Без коментар. Значи, те не могат да си представят, че хората, които са с без COVID, коментар. Те и ментално се променят. Психически се променят. Но там да остане безконтролно някой да влиза и да излиза, това са абсурдни работи. Да не ви кажем в какво положение са те прекрасни санитарки, не тия, които дигнаха бунтовете от бърза помощ, пак политически провокирани. Вие се смеете, ама... И така наречените ни централни медии го пришиха това на болницата, въпреки че спешната медицинска помощ е държавен ангажимент. Ама, разбирате ли, то е обидно. Аз да. Не искам да говоря за BTV и за Нова телевизия, които няколко път са им казал. Вие освен да насъсквате обществото срещу нас, нищо друго не правите. Нещо ужасно. Съжаление. Слава Богу, че болниците има такъв ръководител като доктор Найденов, която наистина е много всеотдаен човек и всичките колеги, които работят в COVID отделението, които не са от специалността белодробна патология, т.е. пулмофтизиатри, да. А са най-различни други специалности. И ортопеди, но... офтомотолози... Всичките дежурят, разберете го. Така е. И когато почне някой, щех да кажа нещо лошо, някой наш съграждани да говори глупости, че какви са ти от болницата, айде моля, малко уважение. Така е. Малко уважение, защото като се случи нещо лошо, тичаме при тия хора, а иначе ги обругаваме и говориме глупости по техен адрес. Това нещо... е недопустимо. Тоест искам да кажа, че болницата и за тая поредна вълна ще се справи. Но виждате нещо, което на мен ми харесва в служебното правителство и в новото правителство, няма го това психическо насъскване. Леле, какво ще стане? Аз винаги съм казал, вашето здраве си е ваша работа. Работата на обществото е да се погрижи за вас. Да ви вразуми, ако не искате да се вакцинирате, да се вакцинирате. Ако толкова не искате, да имате така доблестта да си стоите вкъщи, не да обикалите кръчмите и заведенията така. И да сеете зараза. И затова не ви е виновен кмета. Първата вълна, какво прави кмета, какъв е тоя, нали е доктор, бе, чакайте бе хора. Вие имате ли реална представа какво значи пандемия? Например, аз ще призова правителството да си върнеме в хейтата специалността епидемиология. Да. Беше ми много смешно при първата вълна, шефа на ДАНС водеше епидемиологичните справки. И аз се шегува с него, викам, ще направим първ епидемиолог на областта. Нещо... Какво се опитам да ви кажа? Държавата трябва да си поеме нещата в свои ръце. Тази болница е държавна. Ние като община помагаме, повярвайте. С каквото можем, както можем. Каквито нужди да има, ние се отзоваваме. Дори аз си бе казал при предишната вълна на Ива, ако трябва, отново се връщам. Едни седеха на вратите да пазят не знам кой от какво. Аз съм бил вътре в отделението. При първата и при част от втората вълна, след това сметнах, че наистина не имам време. И помагам по друг начин. Не искам да казвам какъв е начина. Ако някой толкова държи, ще го каже. Във връзка с предстоящите ви срещи и там с депутатите и така наречения план за възстановяване и развитие ли се казваше, да, този, който да. Го върнаха.
Не може ли да се поиска и там да влезат и регионите? По-точно ще се изразя по-точно. Да се ликвидира тая пропаст между тия, съществуващата пропаст между регионите. Вие задавате един изключително важен това... въпрос и те затова вероятно върнаха плана за устойчивост и развитие. Понеже статистически, така... ми да, статистически институт, нали, за това е създаден, за да подава данни, статистически данни на управляващите, въз основа на които те да вземат своите управленски решения, правилните управленски решения. Аз не случайно съм ви извадил ключовите показатели за област Видин. Това ще е срамота, ако регионите ги няма в този план за възстановяване и развитие. Не само, че ги няма, а са намалени парите за Северо-Западния регион от 300 милиона на 60. Сега, това, което е важно, пак ще кажа. Когато един човек се дави, некой му фърля спасителен пояс, друг му подава ръка, трети се фърля да го спасява. 30 години Северо-Запада и в частност Видин потъва. Така. И никой до днешен ден не направи нищо. Нещо повече. Взеха 2 милиарда за пътната инфраструктура, а сега щехме да имаме скоростен влак до София и вероятно магистрала, в която всека година се отнема живота на десетки наши съграждани. Слава Богу, този процес мисля, че е необратим. Вече, да. Второто нещо е, естествено, че това предишните и следващите правителства трябва наистина да гледат на България като на едно цяло. Не случайно ви загатнах за Северо-Запада чак до Белград. Как е било преди повече от 200 години. Как са откъснати жива плът от тая държава. Аз за това съм толкова остър. Защото активността на нашите две съседни държави, казвам го абсолютно отговорно, през техните посланици, през техните влияния, да не казвам какви, е много активна към Северо-Запада, а България не хае. Говоря за Румъния и за Сърбия. Така, така. И кажете ми къде има друг регион, в който се пресичат два трансевропейски значими коридора. И пред който минава Балкански поток, газопровод, без нито едно отклонение в България. И за това мога да говоря. Не искам. И това ще стане. Не искам. Сега, въпросът е следния. Хората във Видин да проумеят, че битката на местната власт и на кмета е за обединение в името на този град. А да не ме делат на комунист, седесар, разбира се, гербер или депесар. Обидно е. За финал прескочихме времето. Времето никога не стига с вас, господин Борисов. Вие сте много, как да кажа, обаятелен. Благодаря. Какво да ви кажа? Финал... Аз ще се радвам... За финал да кажа следното нещо. Ще се хвана за едно ваше изречение. Хванете се. Че е възможно, наскоро го заявихте, община Видин да стане едно по-добро място за живот. Айде, с някои изречение го преведете това. Послание, мечта. Ако в понеделник успея да убеда народните представители, които са избрани от Видин, ския край, да се обединиме в името на Видин и на Видинския край, за да приключиме магистралата, за да направиме и да стартираме тунелите, да си пуснем летището, да пуснем водната връзка на Северна България, да си направим индустриалната зона, минералните извори. Виждате ли колко много неща? 10 станаха до тук. Тоест, аз имам надеждата, че всеки един от моите колеги в парламента, в лицето на видинските представители, е достоен българин, достоен човек и ще работи в името на народния си град. Аз, ако нямах позитивизъм и надежда, нямаше да съм кмет. Много благодаря. Желая здраве на моите съграждани
И гледайте, следващите 6 месеца да не ме безпокоите, да не ме каните, за да има какво да ви кажа след 6 месеца. След това. Да. Ще се съобраза. Да. Много благодаря за това участие. Всичко хубаво и приятна вечер на вас и на вашите зрители. И ви пожелавам наистина успех или в личен план. И в, не, той успеха е за Видин. Защото е за Видин, да, замахте ми го от... Така е, той е за Видин. Благодаря още веднъж. Всичко хубаво и на вас ви желая и на вашето семейство. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с първото за тази година издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа, а пълния му видеозапис на този разговор ще бъде качен в канала на Борислав Борисов в YouTube, както и в сайта 44paralel.com. В аванс честития утрешния Иванов ден. Сега ви пожелавам една лека и приятна вечер с програмата на телевизия Видин.